При учредяването на тази партия на 1 юли беше много интересно да наблюдаваме, че там се появиха интересни фейсове, интересни физиономии. Някои от тях с добри миграционни способности, политически номади, бих казал, от класа, хора изпечени бандюги и политически злодеи, които не веднъж и не една, 2 или 5 години са правили това, което са правили. И тук предлагам да започнем с един от сублиматите на това, което казах до момента. Да. 6-та снимка, колегите да пуснат и да подготвят видеото с господин Зеленогорски и един Кирил Рашков от 1999 година, за да видим човек, който влезе в Националния съвет на да повтори, движение. 1999, а не 2009. Не, 1999 година. Местни избори, при които лицето Найден Зеленогорски в средата, да. Тогава депутат от ОДС и кандидат за кмет на ОДС в Плевен, посреща в дясно, намиращия се в момента в затвора, Кирил Рашков, който се именува Цар Киро, от бронирания му Мерцедес в циганския квартал в Плевен, и провеждат агитация пред циганите, в които той поема ангажименти, друса едни кючеци, както ще видим в видеото. Така заявява много интересни неща. Изключително рядък видеофайл, изключително рядка снимка, която показва, че в Националния съвет на госпожа Пръмова има изключително обиграни хора, които знаят как да осигурят вод точно в тази много чувствителна електорална зона. Това е снимка, да, от посрещането. Тогава Зеленогорски още е кандидат. Той е кандидат, да, това е октомври месец 1999 година, значи той е депутат от 1997-1999 година от ОДС и е кандидат 1999 година на местните избори, които спечели. Но да видим видеото, защото е много интересно. Аз имам чувство, че Зеленогорски готов и кючек да играе само и само да вземе гласовете. Така е. И ще видите, че той обещава след това в неговите изявления интересни неща, като се позовава, че министърът тогава Венци Върбанов е от техния край Плевенския и обещава на циганите разни неща. Като гледам тези кадри, си мисля, че наистина политиката в този вид е мръсна работа. Тя е мръсна работа, едно. Второ е далече във времето заложено това, което днес берем. Тоест Бойко Борисов е сублимат на целия преход. Той не е някакво случайно явление. Да чуем. Аз съм вашия апарат. Аз уважавам и българи, и роми, и турци. За мен, моята врата на моя дом и врата. Аз искам вашите деца да се учат. Аз искам вашите деца в областната отправа да отговарят за този избор. За да разберем какви да след тази крачка ще има много други. Знаете, че беше министъра на земеделието. Да, много интересни кадри. Биха ли използвали тези кадри Меглена Кунева и нейния щаб по време преди изборите? Дали, как мислите? Знаете ли, аз когато чух госпожа Кунева или Пръмова, не знам как да се обръщаме към нея, да казва, че Найден Зеленогорски е специален човек за нея, аз се сетих точно за това видео, което имам от
миналата година, от година и половина. И като го видях, всъщност никога не съм уважавал Зеленогорски, поради доста неща, които знам от неговата биография, които въобще не са така хубави, не са за показване пред хората. Но когато видях това нещо, си дадох сметка, че в България има неизтощим апетит към завъртане на едни и същи ситуации, на едни и същи хора, на едни и същи проблеми, които едни и същи физиономии като тази се опитват уж да решават, а те задълбават все повече и повече. Найден Зеленогорски беше 3 мандата след тези избори 1999 година и мога да ви кажа, че ако погледнете финансовите резултати на общината, ще видите, че тя е с едни огромни кредити. Ако сте били в Плевен, ще видите, че града е много изостанал, няма никакви инвестиции, бяха закрити ключови културни учреждения в града и всеки, който питате от Плевен, ще ви каже доста недобри неща за този човек. По странен начин той минава за много вещ управляващ, влезе в 25 чления Национален съвет и е гордостта на Кунева. Второто, което искам да кажа, е, че в този Национален съвет се появиха и бяха избрани като заместници на Меглена Кунева много интересни хора. И аз тук ще помоля за трета снимка за госпожа Людмила Елкова, която е един от 3-мата заместници на Меглена Кунева. Ето тази госпожа. Изключително интересен човек. Дълго време работи в Министерство на финансите, но очевидно и тя е от тази квота на политическите номади. Има една поговорка, че краставите магарите се събират на моста и мисля, че моста в случая е Куневата партия. Тази госпожа в момента е член учредител на Движение 21 на Татяна Дончева, на лявото течение. Виждате я на тази снимка на учредяването на гражданско движение Д, Движение 21 на Татяна Дончева, която е в центъра, там са и други хора и тя е в дясно. Тя присъства на сайта и в същото време тя е съучредител на Движение България на гражданите. Да. Това е някакво разкрачено положение, политически разкрач, който явно не е по силите на всеки човек. Тук трябва особено настройка на морал и на политически принципи. Виждате в момента до Меглена Кунева и тя ще отговаря за написването на икономическата програма на Движение граждани за на Куневото движение. Добре е да кажем, че на тази пресконференция вчера госпожа Елкова каза нещо интересно, че тя никога не е била с леви убеждения, но за мен е много интересно какво правеше в лявото движение на Татяна Дончева. И се сетих в един момент, че тук човек се задава въпрос, има ли изобщо тя някакви убеждения? Но аз тук бих допълнил нещо важно. Вие защо смятате, че Татяна Дончева оглавява ляво движение? Татяна Дончева в БСП винаги е била с десни възгледи, по много въпроси, да не влизам в детайли. Така че тук мога да намеря някакво разбиране за еволюцията във възгледите на тази госпожа, но най-странно е това, което говорите и ви за това политическо номадство. Прехвърлянето от една партия в друга, това е че скандално. Иначе за Кунева и Татяна Дончева не се различават много по отношение на финансовата и икономическата политика. Вижте, дясното според мен е преди всичко етика и политически или всекидневен морал. От тази гледна точка адвокатката на Мултигруп, адвокатката на Ванко 1 няма нищо дясно. Извинявайте, но по тая логика Ал Капоне трябва да е десен. Няма как да приемем това нещо. Мисля, че за тези хора е изключително подходяща репликата на... Има едни американски комици, братя Маркс, които имат култова реплика. Това са моите принципи, казва един от братя Маркс. Ако не ви харесват, имам и други. Вероятно могат и да потретят с други принципи, съобразно ситуацията. В случая при госпожа Елкова виждаме, че става дума за някаква местна, балканска, ориенталска интерпретация на братя Маркс и на техните възгледи за принципите в политиката. Ще ми се да кажа нещо друго. В предишния разговор разговаряхме за това, че Меглена Кунева непрекъснато подчертава нейната отдалеченост от БКП. Това, че е от някакво семейство на репресирани, което е наполовина вярно, тъй като дядо е бил в Белене, баща и не толкова. Но по странна прокоба, по странна идея, тя непрекъснато е заобиколена от хора, които или са зависими от службите, или са надзиравани от тях и са контролирани по някакъв начин, или пък са директни номенклатури, висша номенклатура на БКП. Да. Какво имам предвид?
слизаме на регионално ниво. Тази партия има областни координатори. И аз ще помоля за една снимка. Това е снимка номер 10, в която ще видим Румяна Борисова, така се казва координаторът на Движение България за гражданите в Перник, 10-та снимка, която е в изключително близки отношения с Меглена Пръмова-Кунева, госпожата в дясно. И когато погледнах нейната биография, която тя самата е обяснила в своя блог, бях изключително впечатлен да разбера следното нещо. Ето какво пише госпожата от Перник. Тя каза следното нещо. Няма как да залича от биографията си своята принадлежност към БКП. От 1975 до 1989 година била съм даже и партиен секретар. Забележете си какво става. Тук вече е още по-стряскащо. От трудовата ми книжка може да се разбере обаче, че и 3 години съм служила, забележете, в ЦК на ДКМС. Да. Това е дясната партия, това са десните хора в тази нова претенциозна формация. Румяна Борисова в дясно, журналист в Перник, областен координатор на новата партия Движение България за гражданите, е от 76-та година член на БКП, партиен секретар и, забележете, работила в ЦК на ДКМС. Знаете ли какво е работила? Работила е там и е съсипвала човешки съдби. Писала е характеристики на хора, които трябва да започнат да учат висше образование или евентуално да отидат на някаква специализация. И ако погледнете местните регионални сайтове, ще видите, че отношението към нея е много недобро. Хората поставят точно тази дилема между фалшивото говорене и реалната биография, която стои зад тези хора. Аз така ще помоля и за снимка 9-та, където ще видите при учредяването на тази партия на Меглена Кунева. От дясно наляво третата госпожа е същата, Румяна Борисова. Тоест, защо толкова настоявам за много досконално, много внимателно и много издълбоко проучване на хората, които се появяват в тези нови проекти? Много е просто. Тези хора в определена ситуация, както на времето НДСВ, могат да станат депутати, заместник-министри, шефове на агенции, министри. И ако не познаваме добре кой е, напълно е възможно голяма маса от българи да приемат, че това е алтернативата, че това е нещо ново, това е европейското лице на България. Много ми е интересно, зрителите на телевизия СКАТ, как ще оценят едно много интересно видео на бъдещия културен министър, казва се Ива Йорданова от Движение България. Само да изясним, какво имате предвид, иронията, която влагате, какво значи? Това значи, че Ива Йорданова, това е една госпожица, която при учредяването на партията в видео представянето си пред 700-те делегати в НДК, представи себе си като бъдещия културен министър на България. Знаете ли, България по времето на НДСВ имаше един културен министър, който се казваше Нина Чилова. Нина Чилова, когато говорихме, че е била фризьорка в Израел, каквато е била, хората се смееха и смятаха, че проявяваме някакво нездраво чувство за хумор. Нина Чилова беше директна квота на Васил Божков Черепа, завършвайки право след това. Била е юрист и първият закон, който предложиха, беше, знаете ли кой, за хазарта на НДСВ? Спомня ми си, да. Тя стана културен министър и ваши колеги, мисля, че от СКАТ или от друга телевизия бяха я попитали какво мисли за творчеството на Панчо Владигеров. Тя каза, не ми е любим Златю Бояджиев, предпочитам. Тоест, за нея Панчо Владигеров творят в една и съща писта културна. Единия знаем е композитор, другият е художник. Това, което ще видим в момента, е нещо уникално. Ако не бях го видял, щях да си помисля, че някой фантазира в индустриални количества. Нека да видим това видео с бъдещата културна министърка. Моля това видео. Къде си учила? В Щатите. Къде в Щатите? В колежа Бъркли в Ню Йорк. В Бъркли в Ню Йорк? Да. Какво правиш тук сега? Понякога нещата така се случват, че живота ни предоставя с ситуации, които не са планирани, с които трябва да се справяме по някакъв начин, и връщането ми в България е такава подобна ситуация. Защо? Защото компанията, за която работех в възможно най-краткия вариант, компанията, за която работех след дипломирането си, не ми подаде документите за нова работна виза на време и съответно загубих правата си да пребивавам в Щатите и трябваше да се върна. Иначе нямаше да се върнеш? Предполагам, че на този етап не, защото
така, по-дългосрочните ми мечти са свързани с по-глобални цели и идеи. Какви? Най-вече работа в ООН, където съм стажувала няколко пъти и където надявам се пак в по-дългосрочен план ще бъда отново. България, като разбира се членка на ООН, какъв екип е представен там? Никой не съм си задал. Честно казано, нямам представа от чисто административната. Не съм. За щастие или не, съм имала възможността да комуникирам с дипломати от доста други държави и така повече с по-млади хора, които се занимават в сферата на entrepreneurship или съжалявам, не знам как да го кажа на български, но в смисъл млади хора. Връзки някакви. Tell me, baby, are you wet? I just wanna get you wet, wet, wet. Drip, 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 drip. For me, mommy, can you drip, drip, drip? Дайте микрофон. Бъдещата културна министърка. Знаете ли, аз ще бъда доста силен в изказа. Има една българска поговорка, тя не е само българска, че с стари чакарачки нов бардак не става. Вероятно това е новото попълнение, което трябва да придаде виталност, виталитет и някаква аура на новия бардак, който представлява партията на госпожа Кунева. Трябва да кажем, че на практика това е един политически вертеп. Когато на времето обяснявахме, че НДСВ е изпълнено с приятелки, любовници и всякаква такава гмеж парламентарната им група, в момента, когато направим преглед на хората, които се въртят в момента и имат интерес към тази партия, забелязваме същото нещо. Това е уникално. Има една поговорка, че два пъти не може да стъпим в една река, китайска поговорка, но аз си мисля, че хората, които стоят за този проект, притежават ноу-хауто да накарат българите не един, не два пъти, а вероятно и три и повече пъти да стъпят в една и съща река, да направят едни и същи грешки, подкрепяйки подобни... Представете ли си го това нещо като културен министър? И то ще стане, ако нещата вървят по такава посока, дават и вече 5-6% без да има предизборна кампания. В един момент, вероятно, хората могат да схванат, че тази партия представлява алтернатива. Отговорността на анализатори, журналисти, на разследващи журналисти, на политолози и социолози е огромна в момента. Няма никой да прости, ако след година и половина-две вием като койоти и заедно с нас и електората, които са вкарали тези същества. Това момиче е бакалавър. Аз тук си мисля, че нашия добър приятел Григор Лилов трябва веднага да се заинтересува от дипломата и в Бъркли. Дали изобщо има. В друго интервю тя казва за един приятел кубинец, който нелегално пребиваващ, тя самата е си стекла виза. Изобщо има толкова, как да ви кажа, чувствителни зони, че човек се стряска. Възможно ли е нахалното поведение, или как да го кажа, невъзпитаното поведение на това момиче да бъде представено като някаква свобода на поведението? Така беше представена от Меглена Кунева. Тя била прекалено освободена за нашите нрави и затова дори се е харесали. Е вкарана в Националния съвет. Тя също е член на Националния съвет на Движение България за... Сега преди да чуем на зрителите, да видим ли това видео на Меглена Кунева в Харманли? То е много интересно, 15 секунди, е добре да го пуснем. Много е важно да го видим. Меглена Кунева в Харманли миналата година. В Циганската махала. Циганската махала, каква кампания води видео? Вие имате ли свои представители в Общинския съвет? И що не се издигнете? Вместо да гласувате за някои други, що не гласувате за себе си? Госпожо, миналите 4 години, дето беше госпожа Бузукова, имаше... Меглена Кунева косвено призовава за етническа квота. Защо гласувате за другите партии, ерго не циганските партии? Мисля, че в това много кратко изявление на Меглена Пръмова Кунева можем да открием анонс към нещо, за което говорим нееднократно в България. Да. Анонс към една сепарация, анонс към разделяне на нацията и ако щете дори воденето до идеята за мултинационална държава, което аз съм почти убеден, че хора като нея, които слугуват на наднационални елити, кръгове и структури, вероятно са поели ангажимент да направят, да осъществят като практическа политика. Това не е случайно изпуснато заявление. Това, което казвате, е много важно, но да чуем първите зрители за тази вечер. Вие сте в ефир. Добър вечер.
Показахме в реално време какво става пред Министерството на физическата култура и спорта. В момента информацията е, че протестът е доста гневен. Скандиранията са срещу спортният министър Свилен Нейков заради неговия закон, който искаше да приватизира горите. Но той мина само на първо четене и беше изтеглен. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, господин Енчев. Заповядайте. За политическите пигмелиони не ми се говори. Да. Гнусно е да приказвам. Да. Но искам да кажа няколко думи за тези, които разпродават България, разпродават планината, разпродават хижите и какво ли не. На времето сме ходили, работеше се в събота до обяд и заминаваме на Витоша, за да строиме хижа Планинец. За това нещо мисля, че имам и снимки, мога да ги представя. И там сме дали няколко бригади, на ръце носехме камъни и всичко. Възмущавам се от това, което е сега. Това нещо да се разпродаде на този онзи, което е сътворено с доброволния труд на хората. Няма да говориме за безбройните бригади, с които е направена централна гара от предприятията, без да ни се заплаща допълнително, или е копан канала, с който щехме да станем плавателна столица в България. Това исках само да кажа. Благодаря за Съградено с труда на много хора. Благодаря, надявам се на нашата намеса, медийна и на протестите на младите хора. За сега закона пара, тъй като беше изтеглен от парламента, мина обаче на първо четене. Винаги може да се активизира. Добър вечер, вие сте в ефир. Благодаря ви за страшно активното гласуване. Отива вече към 200 смс-а, но виждаме, че се активизират привържениците на партия ГЕРБ. Вече около 20% са тези, които биха гласували отново за господин премиера Бойко Борисов, ако изборите бяха днес. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте. Аз съм изцяло против Меглена Кунева като всъщност, като това, което направи. Ама, как да кажа, вие сте много беззъба опозиция, дялата го вземате. Значи основните грехове на Меглена Кунева, вие ги търсите там, че била някаква комсомолска секретарка и не знам с какво. Да. И тя наразбила земеделието, дето подписа главите от земеделието. Тя разби енергосистемата на България с тия фотоволтаици и цената на тока сега, което това е заложило нея. Да. И аз заради това се съмнявам, че вие сте много удобната им опозиция, защото ви точно това не го раздравяте. Защо се мълчите за това нещо? Добре, приемам вашата забележка, веднага може да се... Но това е главното. Да, прав сте, между другото сте много прав. Вие сте се хванали като някакви първокласници, какво правила в учко, ама това ли ще ми говорите за България? Господине, мога ли само да ви отговоря? Тя разори цяла България тук, вие какво приказвате? Господине, напълно сте прав. Господин Тодоров показва неща, които са неизвестни до момента, а за останалото сме говорили много пъти, което не пречи още веднъж да го повторим. В никакъв случай. Така че цялото уважение към вашето мнение, веднага се коригираме или по-точно допълваме вече казано. Зрителят е напълно прав, но аз си мисля, че няма как в рамките на 35 или 40 минути да кажем и това, което вече е казано, и това, което не е казано. Затова чисто като методология и предишното и това предаване сме отделили на неизвестни неща. Точно, те не са маловажни. Това, което не може да се види по друга телевизия никъде. Това, което той каза, разбира се, е много по-важно и ще отделим сигурно. Много благодаря за вашето обаждане. Прав сте наистина. Следващ зрител, добър вечер. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Слушам ви, заповядайте. Чувате ме, нали? Много добре, да. Слушам дискусията ви с интерес. Обаче се избягва основната тема. Да. Не е въпроса нито в Кунева, нито в тая квадратна глава Бойко Борисов. Проблемът си е в цялото общество. Щом обществото позволява такъв народ да го язди, проблемът си е в нас. Те се появяват благодарение на това, като паразитите. Има ли среда, те се появяват. Защо не се появяват такива движения? Примерно в Германия, в Австрия, там се появи един националист и беше смазан за отрицателно време. Ние стигнахме до там един човек, чел 2 вестника, една книга, да може да преземе обществото. Проблемът е в обществото и винаги ще има такива като Кунева и като него. То бяха старе, то бяха всякаква навлека. Там, където има благодатна почва, винаги ще се появява. Благодаря ви. Благодаря аз. Благодатната почва е там, където хората правят неинформиран избор и аз си мисля, че пак ще го кажа. Голямата важност на това, което правим е хората да вложат повече усилия, когато гласуват. Вижте, ние сме в ситуация на електорална демокрация.
В България се гласува. Никой от тези хора не е дошъл с преврат, никой от тези хора не е дошъл с насилие. Тези хора са избрани. За тях са гласували 1,2 хиляди. Но едно важно допълнение, господин Тодоров. Фалшификациите и манипулациите на предишните избори миналата година показват, че това не е само вота на народа и не трябва да бъдем такива песимисти за народопсихологията, че народа не е толкова прост и спустял. Напротив, може би народа е много умен, но предишните избори показаха миналата година, че народа е излъмамен, излъган. Изборите бяха откраднати. Ето, показваме вече, с нощ показахме втората част на филма, който беше представен пред Европейския съюз. Депутатите в Европейския парламент го гледаха с депутати от българската опозиция. Как се фалшифицират изборите в България? Защо нито една телевизия не показва този филм? Ето, това е въпрос. Много е просто. Преди няколко дни агенция БГНС извади документи, в които се вижда 6-цифрените суми, които получават обичайните заподозрени. Една-две информационни агенции, една радиоверига, една телевизия на бивши офицери от УБО. Тоест, те получават по 200, по 300 хиляди. Те получаваха тези пари и при тройната коалиция. Нека да си спомним, че същия Борисов, който и неговите министри, които сега дават тези люти суми, телевизия СКАТ не видях в тия списъци, не видях агенция БГНС. Нека да изредим тези телевизии. Изредете ги от сега. Аз нощ информирахме. Информационна агенция Фокус, на първо място, която получава договори един след друг, по 120 хиляди, по 200 хиляди, телевизия BTV. Ние имаме тези кадри, нощ може да ги покажем. Дарик Радио, цялата радиогрупа и Дарик Нюс. Това е скандално. По същия начин, в момент 2009 година и 2008, по време на тройната коалиция, същите медийни групировки получаваха и по-големи суми. Една телевизия, която вече я няма, РЕ-ТВ, която минаваше уж за дясна и не знам си каква, получаваше пари от Държавен фонд земеделие. Имаше някои от тях получили по 4, по 500 хиляди лева. Тоест, нещата не са променени в този смисъл. Това е открито купуване на журналистически съвести, макар че ако трябва да бъде точен, то е закрито. Благодарение на агенция БГНС, която изнася този документ. Беше... Не питаме откъде го е получил, но той е абсолютно автентичен. Ние разбираме как се купуват вече трета година медиите в България и защо БНТ и защо BTV така се държаха на протеста на Орлов мост. Това е отговора на въпроса, който задавате. А знаете ли, току-що получих информация, вече е преведено, Economist, или не, греша момент. Economist излиза с голяма публикация. Състоянието на българските медии е тревожно и се цитира Цветелина Борислава, Бойко Борисов, нейната банка, закона за горите, срещу който протестират младите хора, Economist днешния брой, буквално ни залепва за стената, когато става дума за състоянието на българските медии. Това, което казвате вие, може ли да се появят тези документи, този документ да се появи в БНТ, в BTV, в Нова, в агенция Фокус, в TV7, да не забравя правителството? Не знаете ли, затворите са пълни с хора, които казват, че са невинни. Аз така ще ви отговоря. Тоест не виждам как един, който е видимо част от проблема, би могъл да бъде част от решаването на проблема. Нашите репортери следващата седмица ще зададат всички тези въпроси на управляващите, тъй като поради големия интерес на зрителите от режисьорска апарат ми информира, че удължаваме предаването с 15 минути. Имате думата, уважаеми зрители, телефоните са изписани за връзка. Благодаря за вашето много активно гласуване с СМС. Това е своеобразен социологически сондаж, както виждам в момента, ако не греша. Да, съотношението го виждате. Червеното стълбче показва почти 90%. И то много висока трицифрена активност. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, господин Ненчев. Ваня Минчев съм от Бела Рада, Видинско. Бихте ли коментирали това, което ще кажа? Да, кажете. Дядо ми е бил партиен секретар, чичо ми е бил партиен секретар. 22 години съм работил на не по-малко от 30 км на 5 различни места. От 14 години съм безработен. Другарката Кунева. Къде е работил до сега? Има ли един ден безработен? И ще кажа накрая. Тя е толкова дясна, колкото аз, Ваня Минчев, съм извънземен. Коментирайте, ако желаете. Да, разбира се, нашия гост ще го направи. Любима тема и вероятно за някои хора темата вече е решена. За тях няма дилема дали тя е дясна или лява. За добро или за лошо, по време на демократични режими хората трябва да избират между център, между дясно, между ляво. В това няма нищо изхабено. Това, че нашите политици го представят по един абсолютно фалшив начин. България е пълно с фалшиви патици. Политически проекти в България представляват една проекция на задкулисието. Това трябва да бъде ясно възприето и да се проумее. Никой от тези хора, аз ги наричам така по-народному намазани пехливани,
Никой от тези намазани пехливани, които се въртят от една в друга, трета, пета, шеста и не знам коя партия, няма да могат да правят това, ако те не използват, и тук не е въпрос само за това, че хората биват лъгани, те използват политически технологии, с които успяват да ги опаковат по този начин. И съм склонен да приема, че 50%, образно казано, е вината на хората, които не си дават труда да проучат кой е, гласувайки за него, но 50% е на тези много ловки измамници, които използват политтехнологии, с които успяват да накарат хората да, ако щете, дори да гласуват срещу своя си интерес. Как да гласуваш за Кунева? Ето имаме една снимка, уникална според мен, 12-та снимка ще помоля да покажем. Кунева, която се прави на интересна пред пенсионери. И погледнете витрината зад нея. Тази снимка аз съм си я запазил в архива като изключително показателна. Обувки по 10 лева и обувки по 5 лева. Тези хора просто предизвикват една безкрайна жал, а виждате с каква надежда те посрещат всеки, който идва и евентуално им обещае нещо. Те са в ъгъла. Тези хора са на границата на оцеляването. И тук, понеже стана дума за 3-годишното управление на ГЕРБ, знаете ли, има една депутатка от Русе, Светлана Ангелова се казва, беше трета в листата на Русе. Да. Приятелката на водача Пламен Нунев, дала 2008 година офис на ГЕРБ и поради тази причина включена на избираемо място. Та Светлана Ангелова в едно интервю, това беше зимата, в момента в който се появява изследване, че 43% от българите нямат втори чифт зимни обувки, тя казва пред 168 часа, че не подминава обувен магазин и е маниак на тема обувки и е сигурно, вече аз се кръстих Имелда Маркос. Всъщност тя, вероятно, има, доколкото разбирам от думите, и стотици чифтове обувки в къщи. Когато един такъв човек е замшеф на социалната комисия при това, нищо не си е на мястото. Да чуем следващи зрители. Вие сте в ефир. Добър вечер. Добър вечер, Велизар Енчев. Да, вие сте, заповядайте. Да, интересно ми е, обаче, аз за не гледам става въпрос, тя отделно трябва да е затвора, а за Кристалина Георгиева, какво ще кажете, Кристалинка Георгиева. Да, имате ли нещо да кажете? Кристалина. Ние много сме говорили в това студио, но нека да говори сега госта, тъй като аз съм си изговорил нещата за Кристалина. Да, слушам ви. Вижте, Кристалина Георгиева оставя едно впечатление на човек, който е в една безкрайна, неизтощима еуфория. Виждал съм и на живо доста пъти, виждал съм и много снимки в ситуации, в които тя вероятно не вижда, че е снимана и това е една, ще използвам много силна дума, но празноглава жена. Това е моята оценка. Изключително, не знам какъв вице-президент е била на Световната банка, но има интересни детайли в нейната биография. В края на 90-те години тя е представител на Световната банка в Русия и знаете ли, че живее на Червения площад в апартамента на Георги Димитров. Тук ще ви кажа, че БСП има определени информирани хора сред тях, които знаят доста за нея и в един момент това, което зрителя каза Сталинка, по-скоро става дума за една абревиатура Сталин, която в БСП знаят какво означава. Аз предлагам в следващото предаване да посветим специално внимание на Кристалина Георгиева, тъй като и ние сме говорили много неща за нея и за нейната биография в Висшият икономически институт Карл Маркс, сега УНСС, но да отделим друго предаване. Следващото добър вечер. Вие имате думата. Добър вечер. Добър вечер, господин Енчев. Отважно се обаждам. Приветстваме вашия гост. Докато според мен не се приемат 3 основни закона, а това само може да стане под много силен натиск на обществото, мисля, че в България даже може да е много самоказано, няма смисъл за гласуване. До тогава, докато не се приеме закон, че едно лице, което е било в една партия, независимо дали в централната изпълнителна власт, законодателна, съдебна и така нататък, в продължение на 15 години няма право да бъде в изпълнителна, съдебна, местна или законодателна власт от друга партия, и Меглена Кунева и всички калийки, които подскачат от храст на храст, ще си бъдат, защото в така наречения парламент. Крайно време да се приеме закон за мандатност на народния представител. Не може повече от 2 мандата един човек да бъде народен представител. Крайно време е да се приеме закон, в който избирателите да имат право да отзовават своя народен представител. До сега
господин Сидеров нямаше да бъде в парламента. Крайно време е да се приеме закон за образователния ценз. Не може човек, който не може да говори, който не е ходил на училище, да решава моите, вашите и на нашите деца съдбите. Тези неща обаче, при това стечение на обстоятелствата, при тези политически игри, които стават вече 20 години в България, няма никога никой парламент да ги приеме. Единствено и само трябва да застанем така, както 1997 година на 4 февруари застанаха много хора пред парламента и докато Николай Добрев не даде мандата, не си заминаха, така трябва да направим и сега. Просто трябва да се постави на парламента 3-4 условия. Защото този закон, който съществува вече 20 години в България, два са тези закони. Единият закон е дай пари и мълчи, другия закон е сега гласувай, сега мирувай. Да. Те си въртят игрите, както си намерят, а ние се чудим какво да правим. Добре, много сте права. Нека предлагам на режисьорска апаратна, докато разговаряме с зрителите, да пуснем последни кадри от протеста на младежите, който вече завършва, но както разбирам от информационните сайтове, е доста бурен и скандирането са все по-остри към управляващите. Да чуем зрителите на фона на протеста на българските младежи от Орлов мост, които надявам се утре би трябвало да се изсипят като река на булевард Дондуков. При Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, намираща се до Младежки театър. Утре в 11 часа, тъй като техните представители в понеделник обещаха една част от младежите утре да бъдат със своите бащи и майки. Добър вечер, следва зрител. Добър вечер, вие сте в ефир. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер, господин Енчев. По-кратко вече времето напредва, слушам ви. Аз използвам вашия ефир, за да подканя отново всички утре в 11 часа да бъдат на Дондуков пред ДКЕВР. Защото това е изключително важен протест, след като е национален. Би трябвало да има и хора от провинцията, предполагам. А би трябвало да има и млади хора, които да подкрепят този протест. Това е протест, който ще определи дали през идващата зима някои хора ще оцелеят живи или не. Нека всички си да направят сметка. Какво ги очаква зимата с новите цени задаващи се, с увеличението и с всичко. Затова, моля ви, всички здравомислещи хора, елате утре в 11 часа на Дондуков пред ДКЕВР. Да кажете своето мнение. Трябва ли да съществува тази паразитна структура, наречена ДКЕВР? Да, права сте. Вярвам, че този призив ще бъде чут. Добър вечер, следващ зрител. Вие сте в ефир. Добър вечер. Имаме ли кадрите от Орлов мост да ги покажем? Добър вечер. Румен Русев, самочувен. Поздравявам и вашия гост. Да. Аз бих се обърнал към него за следния въпрос. Защо Джеймс Орлик по една друга телевизия направи такава реклама на Меглена Кунева в нейна защита и в това, че така ще направи една партия, която ще заслужава вниманието, така да го кажем. Също така, вашия гост, който е изключително подготвен, да каже какво направи Меглена Кунева, закривайки 6 и 7 блок на АЕЦ. Не 6 и 7. Първи, втори, трети, четвърти. Да. Просто се извинявам, че съм и напрегнат и бързан. И какво направи също така като еврокомисар по времето на мандата и когато беше в Европейския парламент? Ами това ли ще може да ви отговорите, тъй като времето напредва. Нека да чуем следващ зрител на фона на тези окуражаващи ме кадри да кажа, че младите хора не дават пример. Как трябва да се държим ние като граждани? Може би това не е добрата новина на този политически сезон и то в днешния ден, когато преди 3 години партия ГЕРБ спечели изборите. Вижте невероятно силното гласуване. 97%, почти 200 СМС-а са против партия ГЕРБ. Бойко Борисов, вие сте. Ало. Слушам ви. Добър вечер, господин Вечер. Добър вечер на вашия гост. Значи утре трябва народът да излезне, да спреме тази енергийна мафия и това е. Трябва да след и евентуално, може би, ако има разрешение до Народното събрание, там ще има депутати, които и министри, които ще отговарят на някои въпроси и така нататък. Това е положението. Друг изход няма. Приятна вечер. Благодаря, да чуем последния зрител за тази вечер. Ето тези хубави кадри. Благодарение на нашия екип.
Добър вечер, вие сте последен зрител за днес. Добър вечер, господин Енчев. Заповядайте. Всички бяхме свидетели как така пожарникарски дойде ветото на президента за закона за горите и то по нареждане на главния пожарникар на държавата. Но знаете ли защо стана така? Стана по една много проста причина. Защото покрай протести за горите хората започнаха да издигат гласа си за много други неща. За хляба, за корупцията, за безработицата, за безработицата, за пропастта, която е взимала пред България. И всичко това лъсна цялото управление, лъсна цялата си немощност и цялата си непокорност и хората излязоха и започнаха да отварят различни теми. Затова ги стресна. Това е голямата опасност за Борисов. Благодаря за вашето... Може този процес да се развива, защото само там е решението на въпроса. Благодаря за вашето включване и бяхте последният зрител. Сега с вас ще продължим всички тези разкрития, които се изнасят в ефира на телевизия СКАТ в предаването Дискусионно студио. Очевидно Кристалина Георгиева е следващият интересен обект. Как да завършим предаването? Искам да се отговоря на зрителя, който... Първо на тази госпожа, която каза 3 закона. Абсолютно я подкрепям и съм изключително удовлетворен от това, че има и толкова задълбочено мислещи хора. Проблема е обаче един, че първият закон, който тя предложи, би противоречил на Конституцията. Третият закон, който тя предложи за образователен и аз бих казал данъчен ценз, би противоречил вероятно на норми в Европейския съюз. И от тази гледна точка си мисля, че България би могла да стане някакъв генератор на идеи за промяна и в рамките на Европейския съюз на тези параметри и норми. Не е възможно. Аз съм донесъл тук националната стратегия за тъй нареченото интегриране на ромите, което ГЕРБ прокарва. Знаете ли, никой не говори по тази тема, но в нея има 4 глава, която е стратегическа цел. Тя е скандална, тя е антиконституционна, тя е расистка спрямо мнозинството български граждани, понеже няколко изречения ще я прочета. Стратегическа цел на стратегията на ГЕРБ за интеграция на ромите. Създаване на условия за равноправно интегриране на ромите в обществения и икономическия живот, забележете сега, чрез осигуряване на равни възможности и равен достъп до права, блага, стоки, услуги, участие във всички обществени сфери и подобряване на качеството им на живот. Какво значи осигуряване на равен достъп до права, блага, стоки и услуги? Тези неща хората работят, плащат данък, получават доход и си го купуват на един пазар. Знаете ли какво означава това? ГЕРБ каза на българите: стягайте се задника и работете, за да хрантутите цигани. Аз предлагам тази тема в края на месеца преди летните отпуски да я разработим още повече, имаме доста видеа. Благодаря много за вашето гостуване. Благодаря и аз. Господин Тодоров, благодаря за вашето страшно активно гласуване, уважаеми зрители. Получава се представителна извадка за настроенията на българският народ в деня, в който преди 3 години партия ГЕРБ спечели парламентарните избори. 97% отново не биха повторили този вод, не биха гласували за партия ГЕРБ и персонално за Бойко Борисов. Утре в 11 часа на булевар Дондуков до Младежкия театър пред ДКЕВР софиянци трябва да се сипят като море, за да протестират против тази антисоциална политика на 3-та годишна от тези избори. Приятна вечер, до утре!